Здравейте, YouTube потребители! Днес ще снимаме на Mini Games в Minecraft. Но ви хареса и тук аз съм играл. Това е на GTA 2 и те са води минигейма и сега ще почваме само да си направя това. Опа. Така. Ай, идвай. Тука. Той сега за пръв път ще играе на GTA. Това е... О, между другото, това е Рейник 55 с мен сега. Нямам някакви пари. То сървър ще дам IP-то в описанието. Между другото, всеки да си пише както иска с цветно. И сега цъка и този бутон най-отгоре. Цъкни го. Аз го цъкнах. И сега спаунва всеки на различно място. Има честови, в които има брони и може да си ги слагаме. При мене няма някакви честови. Да, ама ти трябва да търсиш. Добре. О, аз съм гладен, тъкмо динки, супер. Сега ще търся и други дини. Ако са те убили, пак се джойнвай. Някакъв стреля с пистолет. Абе, добре. О, намерих 2 честа. Бах ти, акото само дето има само кожени каски, пак те не ми трябват. И ходя бавно, за да не си хъба много енергия. Там бутчета. Що трябва? Идеално. Фак, няма успеем, избегам на този. Аз сега играя за втори път. Трябва да са пистолече един. Място сме ще го убия. Един път играхме с Void BG тук. Следващата игра сигурно ще е за стрима ни, не знам. О, имам аро. Браво, аз имам 4. Ама аз такова, аз убих един с ръка, един го взех. Ей, той с пистолет ли беше, бе, къвто? Да. Олеле, бах ти кривия. Аз съм с пушка и почти всеки убивам човек. Все пак той мисли, че е помпа. Не, поне съм играл с помпа. Ама аз съм честови. пак и с пистолет, аз съм с ръка и пак ще го убия. Просто, то сме дразни. Жестоко, взел ми е 3 сърца. Фук, 4 са. 4. Не, ти ли ма стреляш? Не знам, а ти стреляш ли ма? Не. Аз стрелям някакъв мип. Аз стрелям, аз бия по някакъв циганин, защото е бах ти мощния, тук с някакъв картак ма би. И убима. Естествено. Не ти имам да се джуя пак. Не, точно ме уби, бе. Къвто. Не ми се регенерейтва кръвта, пък то някакъв мощен. Да. Мене колко ми скочиха, че абе, гледайте го то. Бах ти хакера. Ай, как ме уби. Добре, аз почвам от начало. Поне имам фул бутчета и аро дава на всеки, между другото. Аз все още си ги умрях. Он ми взе айтамите, ама си имам още арола. И как да влязат? Тук е много едно. Много яко. Вътре има 2 честа и не мога да вляза. Тук има всякакви минигеймове, има survival games. Например това GTI, други Skyblock мисля, че имаше. О, фак, yes. Какво имам тук, бе? Фак, то пак има арест. Аз пък някакъв сега да хваща. Какво? Добре. Ами сега май пак ще ходя. Да, аз отивам пак. Той има снайпер. Патрони, патрони. Това снайпер, дай ми го. Да. Това не знам за какво е. И тогава пак се включих, нали? И... Аз някакви че ги почнах. Чакай, тук не бих ли оня. Намерих си... Да, супер. Фък, колко са много... Колко много цигани тук ма бият. Фък, 4. Това много ма кефи мен. Обаче аз играя в други сървъри. В другия клип ще снимам в нашия сървър. Ние сме го строили и в още един, който се казва аз съм PvP. Съжалявам за това, обаче не можах да скоча хубаво. Да. Мене прибиват някакви цигани. Аре, аз ще изчакам поне 2 да идим да го цък. Фък. Умирай, гай, какво ти пуха?
факел. Някакъв го убих и третия ма уби. Ейта, чакай, къде отиваш, бе? Аре, Лася. И Лася, ай. Какъв е това, бах тякия скин. Аз съм без скин, защото така почнах и аз съм си стои и ми влизам. Ай, цъкай бутона, аз го цъкнах. И аз ти. Някъде му спадна близо до... Аз съм на рече на летището. Не, това е някакъв паркинг. Аз съм на релси. О, супер, аз намерих пистолет. Да, аз тук често вървя. Фак. Те са като някаква охрана, не знам. О, някакъв стиганин и сега ще му скочи на главата. То сървъра никога не лагва, то е хубавото. Ей, тук умрях аз. Ей, то сме убити. В нашия го хоства един приятел, ма той му малко слабичък. Не малко слабичък, ами той си хубав моя компютър, ама видеокартата му не е такава. За сървъри! Аре бе! Аз патрони ли нямам, защо ми стреля? Аз съм мочил живея. Чакай, това не си ли ти? Или това кой? Аз се крия в момента, защото... Бре, защо не мога да го целя? О, някакъв циганин и там се крие. Ще убия с ръце, бе! Тъпанар. И аз не мога да стрелям. Той беше много тъпо. Ами това е някакъв бъг сигурно, или те са го направили... О, взех мани. Бягай! Аз пък ще го бия с ръка. Добре, махам се, отивам да видя. Той чест май го плеерових. Не съм. О, ес, по-хубав пищак. Стига, бе, колко са тия цигани, бе? Аре, бе, искам да си много ми скачат, винаги ми скачат. Да, супер, и мога да стрелям, сега ще ги прибиете. Аз мога да си купа оръжие някакво. Ето единия го убих. Аз се чуда да разбера. Имам $18. Ето от тия, да, верно, от тия се взимаха аро. Така. Ето ги на оня айтъмите. Ес, колко храна. Охо, да. Аз сега няма си купувам някакви айтъми, ама... Опа, чакайте. Снайпър! Стоунхо! Чест! Але... Той е най, как да го кажа. Той снайпера по принцип се го купува за 12 лева в истински пари или там за $12. Не знам какъв е този сървър, мисля, че английски. И така. В тези честови. Някакъв циганин и там обикарам. Да, това какво е кар? Имам си кола, супер! Да бе, човек, не се базикам. И как си ги взе? Намери я? Не, убих някакъв, той не ми ги даде. Ми я даде. В смисъл, едни тук те, ако ги знаеш, има едни такива. И те го убиха и... Как мога да се взема за... Ето, взех си я. Сега. За пръв път карам кола, я много яко. Само че се кача от всякъде, къде миниш. Тук си караме. Чакай, видях някакъв с кола. Всъщност не мога да стреляме. Чакай, къде си... Кой си видял с кола? Не знам, някакъв просто мина и така... По пътя си, нали? Да, ето ма. Здрасти. Това е колата. Бягай! Кой те цепи? Не знам. Взимаме и по 4 хилт просто. Това са от нея. Аз ще търся тук по улицата. Гледай да ни се разделяме, защото... Ето го! Каньо някакъв с жълти брони. Бягай! Да бягам ли? Аз пък с жълти, той е с гол брони. Но ми Данил той пък е точен. Факт, той е бахти тъпото оръжие, да си взех. Ако са те убили, казвай, защото аз си карам количката и изобщо не ме интересува. Не, аз съм учил да го убия той, ама оръжията ми са супер тъпи. Идеално, бутушки. То ми взе и колата и ме уби. Да, бе. Не, бе, човек. Как така, бе? Аз също го си сега ще да го прибия. Не, просто ма ланшот на гръб. Просто зад мене, ма цепи като луд. Взима по 4 хилт. Да, този клип не знам колко ще е дълъг. Фак.
О, идеално. Не знам, защото това е в кораб и яхта. Не знам дали е хубаво. Това... Фак, колко яки айтеми взех. Ма няма мога да ги използвам. Вижте само колко хора. В този сървър има около 1000 човека поне винаги. Толкова. В момента. Да, по принцип, но с 1000. По принцип Аз си няма купувам. толкова. Аз си купувам оръжие обаче. О, чакайте. Минигън или... или базука. О! Джет... Може да си взема и джетпак. Ми колко, де да знам. Сега снимам клип, ти 2 пъти го прекъсна. Ай, не сме го И чули. снимам тук и на тази игра.